Къде лежи за кратко футболистът Пауло Роси преди с отбора на Италия да спечели Световната купа през 1982 година? В затвора, в психиатрична клиника, в клиника за наркомани, в ортопедична клиника. Футбол гледаш? От Пловдив съм, така че гледам футбол. Знам кой е Пауло Роси, окей. В такъв смисъл гледам футбол. Страхотна лойка, аплодирайте, страхотна лойка. Окей, откровено не знам. Така че изгърмя Жокер. Въпросът е кой? Жокер 50 на 50. Моля компютъра да елиминира два грешни отговора. Трябва да призна, че са двата отговора, които очаквах най-малко. Защо, бе? Защо? И да изгърмя още един Жокер. Наделява усещането, че Пауло Роси е криминален човек. Слабостта на Пауло Роси много обича чернотото. И е полежал бая време в затвора преди това. Верен отговор. Are you sure about that?